Здравейте, приятели на Топка, добре дошли в епизод пореден на Топкаст, в който ще коментираме NFL и сезона като цяло по американски футбол. С нас са нашите събеседници Ивайло Симов и Мартин Дойчев. Здравейте, момчета! Здрасти. Като цяло имаме много какво да говорим за този сезон. Може би трябва да покрием най-основните неща. Сигурно ще изпуснем нещо. Вие може да коментирате това, което ще изпуснем. Момчета, викам да предлагам да започнем от Супербола, отзад напред малко. Вие доволни сте от Супербола? Ще ти кажа веднага къси отговор. Не съм доволен. За съжаление, това, което се случи, беше... Реално не мога да кажа, че не беше хубав матч. В смисъл, матчът беше много добър и много дефанзивно настроен. И двата дефенси се представяха доста добре. Ама преди да задълбавам повече, нека и Март си каже мнението все пак. Аз мисля, че беше окей. С него си говорихме на темата дали е в топ 5, топ не знам си колко на последните примерно 10. Не мога да кажа, че е най-хубавия Супербол, който съм гледал. Първото по време беше така малко по-бавно тръгна. Повече грешки. И това не знам, някой от вас си говорихме, че второто по време имаше повече точки, но не е заради това е по-хубаво, а защото наистина някакси се почнаха да се получават нещата. И дефенс, и офенс, но фъмбали първото по време беше по-бавно. Цялата история с овертайма, разбира се, дига му рейтинга на сигурно. И в чуя ясно, що не е. Реално, по принцип, сега, второто по време, това, което беше много важно, това, което се случи за мен лично, беше контузията на Дре Гринвол. В смисъл, след това нещо, вече почнаха пасовете през средата да минават много повече. Тази контузия беше... Да. Малко за първи път някой се контузва, докато не е в игра и къса Ахилес. Било е писано в картите. Сега какво да кажем? Къса на Ахилес ли? Аз не видях. Да, скъса на Ахилес, докато не играе на терена от радост. Може би ще следващия Арън Роджерс, ще се оправи бързо и така, чакаме го до година. Но мисълта ми беше, че просто цялото нещо, второто по време, беше слабостта в центъра на защитата. Той е много добър в комбинация с Фред Уорнер. В смисъл, те са си като братя буквално, знаят си всяко едно движение, което ще направят. И вече когато Канзас почнаха да играят трипл опшена, което тотално слага лайнбекерите ти в мис адвантич за четене на ръна паса или пък квотърбек ръна, нещата вече заспаха за Канзас в офенс. И сега не мога да го кажа, че само това е причината, но Анди Рид е много добър треньор. В смисъл, на него на полувремето това му е достатъчно, половин час. Всъщност за квотърбек да има 9 ръна по време на матч и да запише 60 и няколко, спомням говори, 60 и няколко ярда. 6 мисля. Да, повече дори от рънингбека. Това е, може би е нещо доста голямо. Те показаха Найнърс в началото, че всъщност рънинг гейма срещу тях не вървеше. Рънинг гейма на Канзас не вървеше. Абсолютно. Имаше, мисля, че Чейс Янг направи 2 сака още в първата четвърта, ако не се лъжа. Мисля, че един имаше Армстед, един Чейс Янг и още някой, общо 3 сака мисля, че направиха. По статистика как два са на Чейс Янг, не знам дали бяха в първата четвърта. На 95% съм сигурен. Само по себе си първото по време беше може би повече от страна на Найнърс доминантно, но нямаше риск в играта на Кайл Шанахан. Видя се изневеността на един млад квотърбек, който тепърва ще става добър в НФЛ. Има много мнения по въпроса за това нещо. Може после да го говорим, но абсолютно нормално е да се случва това и съответно ти затова си взел Макафри, затова плати тази цена за Макафри, за да можеш да даваш топката. И докато ръна ти върви, играеш ръна. Добре, Марто, примерно според тебе, Макафри, 49ers използваха Макафри по всевъзможен начин. Като статистика, те го използваха и като ресивър, повече отколкото Аюк, Дженингс, до Дибо Самюел, той има 9 кача. 80 ярда рънинг, 80 ресивинг. Това по някакъв начин не е изненада за Чивс. Не трябваше ли по някакъв друг подход да се тръгне в този матч? Според мен, ако нещо не е изненада за Чивс, в случая Макафри, и ти продължаваш да успяваш да вземеш 160 и там колкото ярда от него, с толкова таргети, с толкова ресепшени, това е най-доброто ти оръжие. Защо не го ползваш? Според мен, още гледайки по-назад в сезона, в който направи над 1000 ръшинг и над 1000 ресивинг, той беше единственият човек в онзи офенс на Пантърс. Не си спомням друго име, така да ми хване окото тогава. В Найнърс по същия начин ти имаш един толкова комплексен човек, който може да пробие, да тръкне, да джукне, да хване. Да, но не го ли очакват? Очакват го и въпреки това виждаш, че носеше много смисъл.
и те са ключови плейове. В смисъл не просто, защото ние гледаме някакви статистики, брой ярдове, брой кетчове, ама едно е да хванеш на трети за 6, друго е да хванеш на първи за 20, нали? В смисъл, абсолютно. тези 6 ярда са абсолютно различни. Така че от тази гледна точка, ако аз съм на позицията да избера в ръцете на кой да сложа топката, ако опитам да стане с Макафри и стане с Макафри, продължавам. Защо не? Да, съгласен съм, просто аз си мислех, нали, от гледна точка на това, че Чиф са го очаквали по някакъв начин, да, получи се, обаче да не би, смятам, че е по-окей да използваш и другите си оръжия повече. Някакси не видяхме много от Дибо, не видяхме много от Аюк. За мен е интересна темата, когато се готвиш за един такъв матч. Очевидно най-важният матч в кариерата на 90% от тия играчи. Може би някои от тях пак ще са на Супербол и така нататък. Но когато като треньорски екип се готвиш за този матч, ти си Чифс, да речем. И ти знаеш, че Макафри, каквото и да направиш, не можеш да го ограничиш до това да няма никакъв ефект върху играта. Дали нагласиш дефенса си така, че окей, нека вземе топката и да го спрем там, където можем да го спрем, или се карваш all-in, да речем, на това да го спреш изцяло, дали го даблтимваш. И въобще е много интересна тази динамика. Или от другата страна имаш, примерно, Травис Келси, да речем, който какво правиш за да го спреш, за да не хване топката? Нали? Адресираш ли го това като проблем или го решаваш на втори ниво? Казваш, добре, нека вземем 5 ярда, ние ще го такваме след това. Или казваш, окей, ще го дабл кавърнем. Или Макафри искаме да не тича през средата. Как точно адресираш, кои рискове решаваш да поемеш и кои не? И то всъщност тук и в това, което спомена за Анди Рид, тези аджъстменти на халфа, той казва, окей, вървим тази част от играта, ще инвестираме малко повече, за да спрем тази част. И тук всъщност идва силата, според мен, на Анди Рид, това, че той много правилно може да прецени къде точно да преразпредели ресурсите. Добре, според вас, Анди Рид или Кайл Шенахън? За теб Анди ми е ясно. Не, доказано е. Смисъл, ако говорим като за по-добрият треньор в момента, колкото и да ме боля, аз много си обичам Кайл Шенахън, обаче Анди Рид е доказвал многократно, че е по-добрият треньор. В смисъл, може би един от най-големите факъпи на Кайл Шенахън беше с Атланта. В смисъл, това 28-3, това ще боли много време. Ще ми би това някога. Това не знам, в смисъл, това е един от най-великите обрати ever. И за съжаление това, което ще кажа, е, че Кайл Шанахън в големи матчове просто не рискува. И може би това беше причината ние в първото по време, въпреки че водехме по точки, да не направиме повече точки от това, което се очакваше. В смисъл 10-0 беше на полувремето, което аз по никакъв начин не ми беше спокойно на полувремето. Ние водиме, но на мен не ми е спокойно. Да, абсолютно. Определено срещу този отбор няма как. Добре, два позишена, това са секунди. Да, това нищо не е, но всъщност не беше много резултатен Супербол. Да. Виждаме втория Супербол в историята, който завършва като цяло в овертайм. И първия, който завърши по новите правила, нали, които ги вкараха. Сега видяхме едни такива след матча конференции, нали, на някои играчи, които казаха, че не са били наясно с правилата. Вие какво мислите по въпроса? За мен това ми звучи много странно, някой в България да е наясно, пък отбор, който отива, вярваме ли на това нещо или... Аз съм малко скептичен. Но защо се оправдаваш по този начин? Не знам. Не знам защо се оправдаваш по този начин. Това е... И другото, което двама играчи са го казали. Смисъл... Да, двама играчи го казват, което ми звучи малко странно. Но един е в лигата от страшно много години. Смисъл, това за мен е непрофесионално да се изкажеш по този начин. Сега, дали той е пропуснал нещо някъде, дали е бил сигурен в знанията си, дали не знам, наистина не знам какво се случва, но това са двама играчи. Ние по тия двама играчи не може да съдиме. Мисля, те играят и на позиции, в които малко повече се изискват сблъсъци, отколкото мислене. Така си е, пичове. Интелигентни момчета. Да. Не съм... един е завършил Харвард. Кайл Юшчик е от Харвард, да, това е абсолютно така. Заедно с Райан Фицпатрик са двете, може би, най-големи имена, които са завършили някога Харвард. Играли в НФЛ, разбира се. То това е, да. Не знам защо се случи от цялото това нещо. Ако върнем лентата назад, може би някъде през сезони трябвало да им бъде обяснено, защото отдавна се знае, че те ще са Супербол контендери. Даже аз имах една теория, че първия матч срещу Рейвънс, т.е. през сезона матча срещу Рейвънс, казвам го като първия матч. Първия? Добре, окей. Да, казвам го като първия матч, защото аз си мисля, че тогава ние не показахме абсолютно пълния си потенциал с идеята, че се прогнозираше тези два отбора, тези два отбора да са
на Супербол. И съответно, може би запазихме малко, за да го покажем на самия Супербол. Та, знае се, че ние ще отидем на плейофи, знае се, че ние може би ще стигнем до Супербол в някакъв много висок процент. Хубаво е било да се изкоментират с всички тия неща или най-малкото тестви си играчите да ли го знаят. Да, и това, което сега мога да не съм много точен в изказването, но доколкото видях Китъл, пък каза, че те никога не са коментирали какво ще стане, ако отираме на овертайм. А пък от друга страна, четох изказване на Снид от Chiefs, който казва, че в тренинг кемпа, който са започнали подготовката, от тогава всеки ден се е говорило какво да правим ние, ако отидем в овертайм. И оттам остава едно такова усещане дали 49ers са имали правилната подготовка за този Супербол или дали Анди Рийд просто е вложил много повече усилия в това. Че са получили сценария по-рано. Аз мисля, че тук има един момент на това как подготвяш отбор си по принцип. Той не се свежда само до Анди Рийд, а целият екип. Първо, дали имаш нуждата ти редовно да преговаряш основите на играта с отбора си. Защото мисля, че ставаше въпрос за Chiefs, мина ми през фида просто, че всяка седмица от плейофите по време на мисля, че вторничната тренировка в частта с видеоподготовката, всяка седмица те са им обяснявали на ново правилата за овертайм. И тук пак да се върнем на оригиналния въпрос за това, знаят ли всички? Според мен не малък процент от играчите в НФЛ има тънкости в правилата, които не ги знаят. Известният пример с кик-офа, който филдваш, стъпваш отвън, за да пипнеш топката и тя да е out of bounds. Това е някаква дреболия, която Green Bay, между другото, на тази тема са доста, както и Роджер се е абюзвал правила много пъти и това с кик-офа и така нататък. Това мисля, че тук се свежда до треньорския екип, колко внимание обръща на тънкостите в правилата. То е ясно, че никой няма да обърка 4 дауна, там, каквото и да е, от по-основните неща, но като стигнеш до тънкостите, неща, които не ти се случват ежедневно, любимия пример на Ивчо с холдинга за сейфти, когато изтича времето и така нататък. Извинявам се. Който го пачнаха в правилата накрая. Мисля, че нещо сложиха за това нещо, но такива неща масово не се знаят. Така че от тази гледна точка е силно възможно двамата, които са се изказали, да са само част от хората, които не знаят. Да, предполагам, че да, но добре, ти каза, че Projected финала, който всички очакваха, спрямо естествено логото на NFL, т.е. на Супербол, беше Балтимор срещу 49ers. Да. Марто, аз знам, че ти си фен пък на Рейвънс. Защо не успяха по някакъв начин да стигнат? Защо не можаха да бият Chiefs? Болезнена тема. Тук е малко мислих си днес по темата, защото знаех, че ме питаш. Малко е по-дълга темата, според мен, защото Рейвънс е от тези отбори, при които има огромна вариация в представянето на терена. Те имат един много висок таван, поне сегашния отбор да го наречем така. Един много висок таван, но имат едни случаи, които тази година не се правиха толкова много пъти, в които като се стакнат един-два фъмбъла, една-две грешки в защита, някои са го бърнали, играчи, които са all-pro калибър, играчи, които такава грешка ти не можеш да очакваш, че ще допуснат, като се връщат такива 3-4 в матча и всичко заспива. И тъй като очакванията се насъбраха, почна да се говори пак Ламар, то слабак, ранинг бек, не знам си какво. Слабак с MVP. Да, почти unanimous пак, 49 от 50, но както и да, това е отделна тема, ще стигнем до там, но според мен, ако този матч се изиграе 100 пъти, Рейвънс няма да загубят повечето пъти. В смисъл, според мен беше един ден, в който играеш срещу един изключителен отбор и ти трябва да си на едно изключително ниво. И когато фъмбълнеш на първия ярд, Ламар трябва да комплитва към себе си, защото протекшена малко се пропука. Беше уникално. В смисъл, когато се съберат много такива неща, ето, както Ламар хвана топката, така тя може да е пик много лесно. Тези случайни, да ги наречем неща, ще има някакъв ретърн от пънт или така нататък. Ако изгледате загубите на Рейвънс през сезона, изключая последния матч срещу Стилърс, където половината титуляри почиваха, те са такива загуби. В смисъл, този сезон съвсем спокойно Рейвънс можеха да бъдат 17-0 и да вземат Супербол. Но, тъй като имат ето това по-ниско дъно, и то не е нещо, което ще се случва всеки матч, според мен това е причината. Ако питаш коучинг стафа или Ламар или който и да е,
те ще са супер песни. В смисъл, те ще са такива, ние този матч трябваше да го спечелиме. Ние можехме да го спечелим. Да, И то това затова болката е толкова голяма всъщност в всичките фенове на Ravens и в играчите и така нататък, защото ти виждаш, че ти имаш capabilities да спечелиш и не просто да спечелиш, а да ги убиеш, както примерно последните мачове на редовен сезон се бяха събрали Майами, Найнърс и още един тежък матч бяха 3 поред. 35 на 3, 35, не знам си какво. И тия аутскорваш едни winning отбори с 100 точки в рамките на 3 мача. Ravens, между другото, имаш интересна статистика, че са първи отбор с, ще изложа за цифрата, може би бяха повече от 10 победи срещу winning teams в един сезон, което е изключително. Статистиката за това как защитата е едновременно първа в points per game allowed и още 2 категории, което никога не се е случило. И ти имаш този комплексен отбор и идва един ден, в който Зей Флауърс фъмбълва на единицата. И това е. И матча приключва. Да, и малко така disrespectful се държеше. Това си е много. Съдбата си го върна после. Абсолютно, абсолютно. Тоест не само пеналтито си вземе и после и фъмбъл. Точно, да, беше интересно. Интересното при Ламар Джаксън, между другото, че от годините, откакто игра в Луивил беше, нали? Той оттам. Да. До сегашния му прогрес в НФЛ, в смисъл хората, които все още твърдат, че това е просто един running back, според мен вече много грешат. Той е много повече в момента pocket passer, отколкото да е просто един рънър. И това нещо, според мен, аз съм много голям фен на Харбол като треньор, дори на двамата братя. Винаги съм. Сега ще ги гледаме един срещу друг даже. Абсолютно, което е малко болезнено за мен, защото последния път, като ги гледах един срещу друг, плаках, да. Реално, това беше първия път, който плаках. И така. В неделя беше втория май. Не, беше третия. Да, втория беше предишния път от Канзас, като паднахме, да. Така че неприятна ситуация. Но като цяло това е много силен коучинг став и успяха да направят това, да претопиш един квотърбек, да стане това, което ти искаш и едновременно с това да го оставиш той да е човека, който е като играч. Защото той пак има рънове. Смисъл, пак понякога тича с топката. И винаги оставаш с едно на ум. Дали той няма да тръгне. Разбира се. И винаги трябва да пазиш тази опция. А той тръгне ли става страшно? Точно, така че винаги трябва да се адаптираш спрямо това. Той беше лидинг ръшер на Балтимор през сезон. В смисъл, мисля, че има 800 и нещо ярда. Аз, доколкото си спомням, в плейофа срещу Тексанс, той направи 150 или 160 ръшинг ярда. Да. Това... И комбинирай, ти имаш голяма ръка и имаш способността да тичаш така. Да, имаш оръжията, които той има отпред и не можеш да хванеш всичко. Абсолютно. Тоест този triple option, който показаха Chiefs, ако бъде, ако го интегрират, т.е. те го интегрират в Ravens, и не мога ги спреш. Просто както Марто каза, може би лош ден и лош късмет по-скоро. За мен е много голяма тема в американския футбол по принцип, тъй като ние си говорим за това как перфектното представяне на еди кой си или гласим всяко едно парче как ще стане, особено като говорим и на нашето ниско ниво, когато мислим за това, сега тук ще направим тази стъпка, за да мога да постигнем тази стъпка и така нататък, гледаме метър по метър и изведнъж мъфнат пънт и матч се обръща. Ти си водил с, примерно, ето идеята с 10-0 по времето. 10-3, извинявам се. Дори както матч срещу Lions, когато те водеха, колко водеха? 21-0 или водеха 49 и кетча, който е 99 от 100 няма да я види тази топка, най-вероятно. И матчът се обръща, в смисъл. Тези и винаги това се опитвам да си мисля, добре, наистина ли толкова играта се контролира от, да ги наречем случайности? Те не са случайности, те са форсирани събития, но наистина ли толкова много зависи от толкова неща, които не са в твой контрол? Ти си готвиш толкова усърдно една година тренировки, видеотренировки, фитнес, хранене, режим, въобще начин на мислене, психологическа подготовка, всичките тия неща и матч се решава от това, че си стъпил 2 см out of bounds 3 ярда преди ендзоната. Да, за жалост това е... Game of inches, boys. Game of inches. Факт. Та идеята ми е, че това е един матч, аз заради това съм повече фен на формата, който е лига, в който имаш редовния сезон, да речем 17 седмици. Плейофите един матч, ти може да си най-силният отбор в историята на футбола, да си събрал всичките звезди на едно място и в един матч просто да не върви. И за жалост няма реванш. И няма реванш. Това стане. Така е. Продължават. Абсолютно. Добре, искам да ви върна само за 49ers конкретно. Брок Пърди ли е човека за 49ers? Защото аз съм, честно казвам, леко скептичен.
Не заради матча, който беше в неделя, да. ами като цяло за плейофите, това, което забелязвам, че този човек, да, млад е, съгласен съм, обаче някакси няма го този атитюд на квотърбек, който да каже, мамка му, сега ще го направя. Добре. По тази тема, първото, което е, нека да не забравяме, че в един момент през сезона все пак се коментираше дали този човек няма да вземе MVP. Той беше фаворит за MVP преди матч. Така е. Въпросът е как усещане. Да. Какво усещане? Добре, моето лично усещане е, че това е човека и сега ще се аргументирам, разбира се. Първото, което ти си попаднал на... Да почнем малко по-далече. Има два вида треньори, според мен, като цяло. Единият тип треньори са хората, които са стратези, и вторият тип треньори са тип Дан Кембъл. Хората, които са ти локарум надъхвачите, които са там просто да излеземе, да ги убием и така нататък. Не казвам, че Кайл Шанахан не е такъв, но по-скоро не си го представям точно в тази роля. Може би там влизат повече капитаните като играчи и те надъхват повече отбора. Кайл Шанахан ние трябва да излезем и си свършим работа. Тип малко Бил Беличек, Анди Рид. Но отборите, примерно като Детройт, които излизат с тая нагласа, ние трябва да пръснем всички, треньора ни е надъха в момента, пяна ни бие от устата, ще убиеме всички на терена. То тип отбори, лека по лека, в един момент почват да страдат, стигайки до по-високата сцена или до по-важните мачове. Стратезите са тия, които променят хода на самата игра. И може би Кайл Шанахан пък прекалено много му липсва да е малко Ден Кембъл. Поне малко. Говоря за рисковете, връщам се малко назад. И сега вече конкретно за Брок Пърди. Психиката и менталитета ти да стигнеш до НФЛ като цяло е нещо фамозно. Вече пък стигнеш ли, става още по-странно. И хората, които са първи пикове, те си знаят, че са първи пикове от една година, може би дори повече, не знам. Не съм сигурен, но така си го представям, че тъй като знам, че агентите им, те ги гласят, говорят с отбори преди това. Понякога нещата се знаят много по-добре. Имат си цели там тимове около тях. Абсолютно. Всякакви специалисти, които това им е работата. И ранните пикове знаят, че са такива, знаят какво всъщност ще ги очаква и говорят с спортни психолози, говорят с по-стари играчи от НФЛ, защото те ги търсят. В смисъл и по-старите играчи в НФЛ, които са играли или все още играят, те се свързват с тях и почват да си комуникират, съответно тези новобранците, те търсят по някакъв начин да влезнат лека по лека в НФЛ, преди да са отишли в НФЛ. И Брок Пърди, той не е имал представата, че някога въобще ще стартва. Може би е знал, че ще стигне до НФЛ, но си е казал, ще ми трябват години, докато се обработи цялото нещо. Плюс това, средната кариера в НФЛ е 3 години на хората, които са стигнали. Така че ти като бекъп QB, да, можеш да флотваш от отбор напред-назад и да чакаш да дойде моментът ти да играеш, но скапано е да си бекъп QB. В смисъл, твоята главна идея е да изчакаш човека пред тебе да се контузи, за да можеш да покажеш възможностите си. И то е толкова рядко, че ти когато влезеш, такъв прешер имаш на раменете си, че трябва да перформиш. В смисъл, това нещо е изключителен прешер. И ти когато не си подготвен дори да си стартър в НФЛ и те натика, да, окей, втори сезон, хубаво. Но това е най-важният матч в живота ти и от тебе се очаква ти да понесеш целият този отбор на раменете си, да кажеш, момчета, излизаме, биеме, пръскаме. Да, тук съм съгласен с тебе, че той може би не е човека, който ще влезне в съблекалните и ще каже, момчета, ние сме хората, докато Патрик Махомс е точно такъв човек. Точно, то се вижда. Патрик Махомс е жаден за победата, каквото ще да става. То е... Келси по същия начин. Видя се снимката, която вече стана някакво меме. Да. Нали, как крещи към Анди Рид, който изглежда по никакъв начин не го притеснява този факт. Това е недопустимо. Това нещо трябваше да доведе до... Абсолютно, обаче пък от друга страна Анди Рид просто е казал, за мен това е окей. Аз искам да виждам passion в моите играчи, искам да виждам как те са надъхани. Добре. Не мога повярвам. Да, извиняй, че те разсеях, нали, за Пърди говоря. Няма проблем, да. Той ли е човека? Той е човека и сега ще кажа защо всъщност е човек. Аз малко така по-далече почнах. Млад е, добре се развива в тази система и тя е много базирана на бързи пасове тип West Coast. Нали, това, което реално Niners са създали 80-те години чрез Бил Лош, може би най-великият треньор на Niners. Виждаме много моушени преди снапа на топката. Също това ме връща на темата с Кристиан Макафри. Ти знаеш, че топката ще отиде при Кристиан Макафри, но има толкова много неща, които се случват в бекфилда, че ти не си сигурен. Защото не знаеш къде ще отиде. Не знаеш къде ще отиде. Да. И това е този начин да играеш офенс е много подходящ за
Квотербек стил Брок Пърди. И сега хората, които нали, са хейтери и казват, ма той е заради на Кайл Шанахан системата, ти трябва да си много специфичен тип човек, за да разбереш тази система как работи, защото тя е сложна. А Кайл Шанахан е перфекционист. Аз съм сигурен, че той говори точно като Бил Уолш, как е говорил едно време на Монтана, правиш 5 ярда дроп и хикс ресивърът ти ще е отворен на този пост. В смисъл, по този начин ти така можейки да виждаш играта преди да се случва, защото има едно известно клипче с Кайл Шанахен, в което той отива при страничния съдия и казва, виждаш ли, мисля, че е срещу Green Bay матча и казва, виждаш ли корнербека, който покрива Китъл. Китъл сега ще направи аут трасе и корнербека ще го холде. Гледай го това нещо. То точно така се случва и съдията хвърля флага. Тоест, това ме навежда мисълта, че Шанахан е точно такъв вид перфекционист. Те са една много силна школа. Той, Маквей и кой беше още бяха заедно коучвали в Redskins? Не си спомням. И Макданиелс мисля, че е също от тази школа. Да. Вижда съм графиката, няма спомням кой беше третия. Стакнали са се там много хора. Беше със сигурност, имаш още един, 4 човека бяха, ама са кой беше... Въпрос е, че е имало много стар пауър тогава, но те всичките са били супер млади. Този Мат Лефлер, не беше той... Може би. Той е човек. И от това дърво ти излизат 3-4 треньори. Също да не забравяме бащата на Кайл Шанахан, който реално е бил страхотен треньор. Но това е човека, стига да продължава да работят с Кайл Шанахан. Според мен просто Брок Пърди има много високо футболно IQ и трябва малко повече менталитета, чисто като лидер да се оправи. То това е малко или се раждаш с него, или го нямаш, обаче може да се научи. В смисъл може да се научи до степен такава, която да вярват хората в тебе. И с малко повече опит и чисто технически правейки нещата ще се случат. Имаше два, може би, плея, на които имаше wide open ресивери по време на Супербол, но той реши да хвърли по-късната опция, защото според мен Кайл Шанахан е казал, търсиме комплишъни, хвърляй пасове, искаме да владеем топката, искаме да владеем времето и не рискуваме. Аз искам да дам един малко по-друг ъгъл за Брок Пърди, от гледна точка на как биха гледали на него, може би комбинацията от хед коуч и GM или въобще целият бек офис, да го наречем. Ти имаш един квотербек, който може би оценяваш доста високо със сигурност. Смисъл, този човек те е завел до Супербол, кандидат за MVP е бил някъде през сезона и така нататък, постига някакви добри резултати, има някакви съмнения в него, както във всеки един квотербек. Но ти го оценяваш между 1 и 100 на някаква висока цифра. Имаш два варианта. Един вариант е да кажеш, окей, продължаваме с него. Сега, каква сума ще му платиш, колко... Да, то скоро всъщност му предстои договор. Така, колко време всъщност ще му даваш възможност, ако тръгне да се проваля. Смисъл, ако нещо се обърка, колко вярваш в него и така нататък. Но ти, ако кажеш, тръгваме по другия път, колко често ще намираш някой по-добър на сходна цена, нали? Абсолютно съм съгласен. Можеш да сплаш да кеш на някой, който сега ще е free agent, не знам, може би Къзнат ще е free agent, примерно. Той е, да. И примерно да дадеш голямата торба с пари за някой, който знаеш, че може би ще бъде, оценяваш го, че ще бъде по-добър, може би, но поемаш риска. Нали? Защо не застрелят Путин? Нали? Какво ще дойде след него е проблема. Да. И тук е горе-долу същото. Ти може би знаеш, че можеш да намериш по-добър, но рискуваш прекалено много. Да, факт, ето, могат да вземат Ръсъл Уилсън, който също май щял да бъде... Какво мислиш по темата да вземат Ръсъл Уилсън? Значи по темата за Ръсъл Уилсън кефти тичане, кефти подаване, кефти имения. Беше, това ми е мнението. Беше. За него беше. Човека наистина в златните си години, когато играеше в Seahawks, беше много голям проблем. Ние трябваше да играем срещу него 2 пъти в годината, че понякога трябваше и на плейофи. И наистина беше много трудно да се справи с този човек. Той сам по себе си не е някакъв физически много стабилен. В смисъл, той е дребничък, доколкото знам, 80 може би. Нещо такова. Да, дребничък е. И много му беше малко трудно да виждам всичките тия лайнмени, като се изправят така нататък. И той затова така си беше направил стила на игра с много ролове, с много тичане. И като цяло имаше в бекфилда винаги Маршон Линч. В смисъл, този човек, той, за всички фенове на Patriots, за съжаление, знаете, да, какво се случи. Patriots имат доста фенове. Да, ако му бяха дали този рън, тогава нямаше да има Брейди още един Супербол. Той ако не беше Тъкъл, ако не беше това, ако не беше това. По принцип да, ама това е винаги ако. Това е спорта, смисъл, винаги ще има едно ако. Тези малки случайности. Абсолютно. И хората винаги на такива работи ще се нерват. В смисъл, аз наистина този Супербол, че го изгубихме, защото просто ни надиграха. Това много ме успокоява, между другото, че надиграха ни. Не мисля, че съдите по някакъв начин са били зле, не мисля, че да, окей, имаше грешки от две страни, но това е спорт, случват се тия работи. Така че,
по темата за квотербека, нали, ако трябва да е някой друг, аз съм фен на квотербеци, които не са рукита, но в момента не виждам някой, който ще се впише по-добре, пък и не знам каква цена ще платим. В смисъл, до сега договор... Точно това е въпрос, защото той е все още на руки договор. 870 хиляди взима, да. Точно, а пък сега какво ще иска? Те се шегуваха, че той живее под наем и така. И не може да си То в позволи. Сан-Франциско. Ходи с градския. Ма пак добре, защото този Дани Девит... Не, по кой беше този? Не, Дани Девит. Не, Дани Девит, обърках се. Как се казваше? беше, Томи, мисля, че се казваше. Томи Девит. Томи Девит. Абе нещо. Примерно, да. Сета, този от Giants момчето, Giants. Той се хвалеше, че живее с техните. Няма проблем. Да. Ама то италианците, те са си малко така. Те са си... Да, добре, окей. Да се върнем. Говорим, нали, чисто хронологично. Окей, плейофите. За да започнем от там. Някакви изненади за някой според вас имаше ли, или това беше най-очакваното, като изключим Рейвънс, там вече го покрихме. Да. Но от другите мачове като цяло. Тексанс излязоха с руки квотербек, който показа уникални завидни способности. Лайънс отидоха и спечелиха плейоф. Нещо друго да отличите като представяне на отборите. Най-очевидната може би е загубата на Eagles, която да, съгласен съм. Може би не беше толкова очаквана, но пък тенденцията беше надолу за Eagles и сякаш беше естествения завършек на това, което се случваше преди това. Аз не очаквах, честно казано. За мен беше повече изненада, може би. И като изключиме това, всичко останало като че ли сякаш беше логично. Пакърс имаха странен сезон, който завърши пак толкова странно. В смисъл... Абсолютно, да. След като победиха Cowboys. Интересно, по-скоро не толкова изненади в плейофите, колкото интересни мачове в плейофите. Големи, да не ги наричаме чак големи обрати, но резултати, в които изведнъж гледаш, окей, един можещ отбор, сега ще го затвори този матч, всичко приключва и така нататък. 2 плея, всичко приключва. И това не беше един матч. В смисъл, да, точно. Не беше... Lions срещу Рамс беше една точка, мисля, че беше разликата в плейофите. Абсолютно. Смисъл... Бяха много интересни. Плейофите наистина много повече ми харесаха. На мен, чисто казвам, Супербол не ми хареса чак толкова. Обаче плейофите бяха уникални. За да разширим картината малко повече, тази година и може би и миналата, има една тенденция, в която сякаш започва да се губи малко качество в нападенията. Все по... Да не ги наричам ниско резултатни матчове, но на места сякаш няма тази консистентност, която да бъде едни и същи отбори доминират, водят, а сега има малко разместване, повече изравнение на силите, но аз по-скоро мисля, че това не е заради това, че отборите са еднакво силни, а по-скоро са еднакво слаби и на фона на сезона плейофите бяха много по-качествени, така да ги наречем като матчове. Да, но пък примерно Dolphins, които направиха рекордната победа срещу Бронкос, там трета седмица ли беше, кога беше, нали, 70-20. В същото време отиват на плейофи, още първия рунд и падат с 7 отбелязани точки. Гледай са, по принцип. Добре, очакваш много повече от този офенс. Ти особено от този треньор. Особено от тези играчи. Mm-hmm. И те отбелязват един тъчдаун. Окей, времето може да го отбележим. Аз това искам да кажа. В смисъл, това е за мен основната причина. Мислиш ли? Голяма професионални спортисти. Човек, голяма разлика. По принцип, тялото ти реагира по много по-различен начин от... И то температурната амплитуда, разликата е скандална. В смисъл, ти си в Майами и после отиваш в Канзас, където то беше рекордно студено. Не си спомням колко беше температурата, защото аз Фаренхайт много не ги разбирам, ама гледам, че хората там хендвормъри, работи. Няма значение. Виж, мускулите ти по принцип като изтинат и много по-лесно е ти да се контузиш, много по-лесно е да крампираш, много повече болят ударите. Топката е много по-твърда. В смисъл, адски много се променят нещата, когато температурата е ниска. Тренирайки навънка и играйки спорта навънка, ти осъзнаваш всъщност колко по-трудно и да дишаш дори. В смисъл, цялото нещо става много, много, много трудно. И отбора, който дори малко е така да е свикнал повече, ще представи много по-добре. Значи, преди да отидат Vikings в затворения дом да играят, 70-те години играят на отворено и през цялото време те са побеждавали в тия мачове, защото на стадиона са викали The Frozen Tundra. И всеки отбор, който е идвал там, те са
умирали от студ и е било страшно. Да, това го бях чул, че те нарочно са го правили всъщност. Нарочно са го правили цялото това нещо и са искали. И треньора им тогава, Бъд Грант, е излизал нарочно по тениска, за да може да провокира още повече другите играчи, си кажат: той е бати човека. Смисъл, какво е това, какво се случва? Как може на този студ той да излезе по тениска? Но той иска по този начин да им покаже всъщност колко доминират. И тогава, реално в тези години, Vikings отиват 4 пъти на Супербол, но за съжаление 4 пъти губят. Това може да се даде било на техния терен. Да, може би, но това е като пример колко всъщност температурата влияе на цялото нещо. Не казвам, че е само това. Със сигурност не е само това. Но е голям фактор. Но е голям фактор и другия фактор. Ти Анди Рийд, смисъл, това е. Има Холмс. Има една много голяма тема с това как когато загубиш един матч през сезона и го загубиш, те те разкриват останалите отбори. Филма е наличен за всички. Губиш един път от някой по-силен отбор, който, да речем, има достатъчно бързите корнербеци, примерно, достатъчно атлетичните лайнбекъри и така нататък. Идва следващия, който си казва: окей, ние ще ползваме този геймфилм като доказателство как се бие този отбор. И когато Долфинс тръгнаха надолу, всъщност според мен се случи точно това. Разкриха как се спира Тайрик Хил, разкриха как се играе в офенс срещу Долфинс. И когато вече събереш достатъчно пъти едно и също нещо, което се повтаря срещу тях, оттам нататък е лесно. И това според мен се случи до някаква степен и с Eagles, защото това с популярното станало туш-пуш глупост. Ти когато не можеш да стигнеш до нея, това ти е, да речем, спешъл мува този сезон. И ти стигаш, вече не си на 3 за 1, а си на 3 за 7. Какво правиш? Вече не можеш да го ползваш. И съответно, ето тези неща, сядат кочовете, виждат филма от последните 3 седмици, виждат, че този човек, когато застане така, това ще значи еди кое си търсе. Окей. Затова тук пък идва сложността на плейбука, което може би е по-скоро обвинение към офанзивния координатор на Майами, макар че това е такова едно, кои сме ние, че да коментираме тия хора, както и да е. Може би, прямо като го сравняваме с Кайл Шанахан, който да е друг от по-великите офанзивни умове, може би не е било достатъчно усложнена тази работа, а разчитала на той Терик ще е там някъде. Ще го намерим. По темата, само извинявам се, просто по темата, нека да не забравяме все пак, че Терик Хил е играл за Анди Рийд. В смисъл, той е от хората, които най-добре знаят какво и всеки път преди всеки един матч с Чифс, всеки път си казва: сега ще видите вие, сега ще ви го върна, и всеки път падат. Да. Като Стефан Дикс с Чифс. Абсолютно, в смисъл, просто е нелепо. Всеки път си им се надъхва и всеки път пада. Но добре, окей, ти подхвана темата за Eagles. Аз честно казано смятам, че следващия сезон Eagles ще имат много големи проблеми. Просто защото това, което видяхме последните матчове, се усеща едно огромно напрежение в съблекалнята, поне и това, което те казват, че има много разногласия. AJ Браун мисля, че ще бъде free agent. Келси се пенсионира. Келси се пенсионира също. Идеята ми е: очаквате ли да видим тези Chiefs, които видяхме миналата година, даже не бих казал точно тази година, но миналата година, или започва един процес на ребилд между тях? Тук може би трябва да се изкажат повече хора, които следят отблизо пак бек офиса, фронт офиса, няма значение там, както го наричаме, на Eagles. Според мен това е едната от причините футбола да е толкова интересна игра, т.е. NFL да е толкова интересна лига, защото дори най-силният отбор с един слаб оф-сизън изведнъж изчезва от картата. И всичко ще зависи всъщност от това какво ще се случи с предстоящите договори, колко добра игра ще изиграят по време на драфта и въобще каква ще бъде, какви ще са аджъстментите. Окей, губиш Джейсън Келси. Какво правим на тази позиция? Намираме ли играч, който да попълни неговите обувки, или сменяме малко стила? Какво правим с фриейджентите и така нататък, което винаги е един толкова сложен пъзел. Очакват ни интересни 7 месеца, докато отново не се върне футбола. Но пък има този драфт. Ще бъде интересен. Аз между другото напоследък страшно много следа драфта и смятам, че този драфт е страшно офанзивен и ще бъде много интересен. Има много котърбеци, много ресивъри, ранинг беци няма толкова, обаче ще бъде много интересен. Просто го вметвам това нещо. Ще има и какво да се попълва. Реално отборите имат нужда. Масово. Особено видяхме тая година колко контузии имаше на котърбеци, наистина. Ти мисля, че втората
по най-много контузии. Мисля, че максимално беше 50 и няколко. Тази година има примерно 49 и нещо. Като цяло? Като цяло, които са всъщност не по контузии, ами колко стартови квотърбека са били сменени. Тоест различни квотърбека, които са започнали. Колко време са отсъствали съответно. Нали, тук това пак е някаква много статистическа игра от любимите ни американски статистики. То може би това, което се случи с Аарон Роджърс в началото, беше показно какво ще се случи през цялата година с квотърбеците. Особено като си го взел в фентази. Това беше скандал. Аз тази година пропуснах фентазито, доволен съм. Доволен си, да. Тия квотърбеци. Аз си започнах Аарон Роджърс, окей, 1 минута, скъса Ахилес. Съзнаването излезе с всичко нашия. Така. Изчезна добре, окей, като каза Аарон Роджърс, очакваш ли, примерно, сега тази година, новия сезон, да видим нещо по-интересно от там, защото Джетс заедно с Билс, Долфинс и Пейтриетс. Пейтриетс ги отписваме, мисля, че всички сме на същото мнение. Да. Нали, има време, докато излязат отново. Ще е интересно. Да, обаче ще им трябва малко повече време, може би. Ще си минат някакви годинки. Да. Освен ако не ударат златото. В смисъл не знаеме. Не знам какво злато трябва да ударат. 199 пик, ако го вземат, ако тръгнат, не се знае. Ще има и още да взимат, защото там не знам дали е само 1, 2, 3 или повече са проблемните звена. Това е моето лично мнение. Но Джетс в тази дивизия, според вас, имат ли шанс да минат напред? Ние не сме видяли реално потенциала на Аарон Роджърс. Точно, да. Реално Джетс имат доста добър отбор. Аз съм си привърженик на дефенс повече и дефенсът доста стакнат на Джетс. Те кериха каквото могат през сезона, обаче за съжаление Зак Уилсън толкова си може. В смисъл, имаше някои матчове, които така се представи малко по-добре, но в един момент той си изнемогва, той толкова си може. Реално не помня кой беше изказването в края на сезона. Някой виден беше от историята на Джетс. Или може би GM-а точно на Джетс беше. Да, точно така. Той каза, ние нямахме бекъп квотърбек тази година, визирайки Зак Уилсън, тъй като Аарон Роджърс беше стартър. Аарон Роджърс, той също има го този пашен за играта. Той иска да играе, иска да побеждава и 100% ще иска да играе в Джетс, само за да покаже на Пакърс, че всъщност още го може. Ама и те се направиха Джетс като цяло, реформираха отбора спрямо неговите искания. Взеха този Лазар. Да. Много от играчите точно ги взеха, защото той каза, аз ще дойда при вас, ако вие ми вземете те и тези хора. Те го направиха, смениха офанзивните плейове и той се контузи веднага. Тоест, сега можем ли да очакваме нещо повече? Примерно да са на второ място, да знам, след Долфинс или след Билс, не знам. Долфинс ще са много трудни. До година. Не знам как върват договорите. Аз не мога да говоря така, не знам кой ще си отиде, кой ще дойде и така нататък. Това много отговаря на цялото. Да, сигурно ще има доста да се промени. Отговаря много на въпроса. Джош Алън тази година не беше много Джош Алън. Не знам какво му се случи. Дикс непрекъснато заплашва, че ще изчезне. Дикс, не беше Стефон Дикс. Не знам дали сте съгласни за това. Като цяло... Между другото, гледах само, извинявай, че те прекъсвам. Видях такъв слух, че го искат в Берс. Стефон Дикс? Да. Добре. Стори ми се така интересно да го спомена. Това ще е доста интересно. Те реално какво могат да предложат в замяна? Пикове. Нямам идея. Аз не знам как му е договора на Дикс. Ако е последна година... Да. Той непрекъснато иска да се маха, така че... Това е единият проблем с този тип персонажи, че... И брат му, който непрекъснато спами социалните мрежи, махи се оттам и така нататък. Като имаш такова персоналити в отбора, в смисъл до някаква степен и ти като став си виновен за това, че... Със сигурност. Окей, в смисъл. Супер, ще си направим снимка, ще останем на терена да гледаме Чифс как празнуват и така нататък, ще пуснем един-два поста, ама в един момент, когато нещата не върват и ти си първия, който иска да напусне кораба. Малко Антонио Браун ситуация. Да. Малко такъв тип играч, което не е готино за отборния дух, обаче то на това ниво те всички са професионалисти, всички го правят. Да, и феновете на Билс са си по-така хардкор фенове. Те, между другото, по никакъв начин не го отразяват това. Поне аз не съм забелязал. Примерно да кажат, ти като си толкова искаш да се махаш, махи се. Не са се застъпили, нямат позиция, а те винаги имат позиция. Те искат като се мятат там през горящите маси, да е защото са били. В смисъл това е. И като ядат там крилцата и всичките тия неща. Може би просто начина да си фен се е променил малко в НФЛ, защото на твоя любим отбор, сектора, който е по принцип хом сектора, там, ако гледаш по-стари футиджи, ще гледаш хора с... В Фолкланд. Фолкланд, точно така, да. Тук си много прав, може би това е
Може би това е разкомчето, но и докато бяха в Окленд последните години не беше баш така. Мисля, нямаше ги тия хора с падовете и с шиповете и целите намазани и да крещат като... Има ги горилите. Да. Може би хората почват да стават малко по-човечни, като са на матч, може би феновете стават малко по... Той идеално и самата игра много се е променил. Сега няма да влизам надълбоко в тази тема, всъщност колко дефенса напоследък е ощетен последните години, но дефанзивните играчи не могат да бъдат дефанзивни играчи. И може би това разхлабва малко лигата, т.е. и спорта вече не е толкова по-комерциална е. По-комерциална е. Да, определено по-комерциална. Със сигурност, особено след тази година, е много по-комерциална. Да. Да не започваме тази тема, но мисля, че всички ни е ясно. Между другото, гледах, че този Супербол е най-гледания спортен ивент, нали, изобщо. 120 няколко милиона човека са го гледали на живо, като е на второ място по гледаемост от абсолютно, нали, всякъде след кацането на Луната. Да, е абсолютно. Това става въпрос за американския пазар, предполагам, защото примерно финал на световното футбол. Да. Говорим за американския пазар. Да. Така че, да, както каза, социалният аспект се повече и повече прогресира напред. Почва да става малко по-меко, малко по... Така, идвайте да гледате точки, идвайте да гледате забавлението, идвайте да гледате нашата любимка как горе маха. Даже гледах днеска някакво клип, че попаднах, как чъгва някаква бира или нещо е такова. Тя се опитва, той е толкова бира остана, тя едва се опитва, айде, нали, тя да се впише там в цялото нещо. И между другото отстрани видях, беше брат му на Келси. Що ми излезе първото име от главата? Джейсън, да, извинявам се. Джейсън с жена си. И, нали, Джейсън беше с мърч на Канзас отдолу, но жена му не беше. И интересното е, че жена му е казала, че никога през живота си няма да облече мърч различен от този на Eagles. Заради, нали, може си, че е това е жена. Това на такива жени. Ама тук по тази тема Джейсън имаше някакъв мач, в който може би беше точно AFC Championship, когато щяха да играят един срещу друг. Джейсън беше с джерси на брат си, може би най-вероятно. В момента, в който свърши матча, го свали и сложи на Eagles. Да, окей. Винаги е така. Но става въпрос, че, нали, окей. Файн, да. Подкрепеш мъжа си, ама колко му е... Трябва да подкрепиш Ла Фамилия. Ла Фамилия. Няма как. Добре, окей. По-друго за... Окей, кой беше играча, който всъщност ви направи най-голямо впечатление този сезон? За мен лично аз бих казал, че това е CJ Stroud. +1. Имаше контузения период малко сваля. Аз съм баяст по темата. В смисъл, няма как да не кажа Ламар, с оглед на цялата драма от преди сезона. Никой не го иска, никой не иска да тренира. Това беше много силен шамар към лигата. В смисъл, никой не го иска, окей, ние ще му платиме. Платиха му. Най-вероятно това, че защото те го тагнаха, след това имаше драма, след това аз искам да си хода, ама не искам да си хода, ама никой не ме иска всъщност, никой не е готов да плати цената. Най-вероятно това е свалило малко парите, които е поискал. И излиза MVP. Изи. Доказа го. Наистина си го доказа, че си заслужава парите човек. Да. Но освен Ламар, примерно някой друг играч, Марто, примерно според тебе, някой друг... Много е лесно да се заблуждаваме по статистики, примерно да говорим Тайрик, нали, той трендваше, т.е. примерно 7, 8, 9 седмица статистиката беше тип, ще мине 2000 ярда, ще мине рекорди, не знам си какво, да си говорим за, не знам, дайте някой пример от топ статс за тази година. Според мен има много части от тия неща, които не си проличават. Тип, нещо, което ми е интересно за MVP наградата, никога MVP няма да отиде за някой играч от губещ отбор. Имаше един много силен сезон на Ръсел Уилсън в Seahawks, с които те бяха примерно 7-9 или нещо такова, но Уилсън беше единствената причина те да са 7, а не да са 9, примерно. И никой, дори той не беше in the conversation. В смисъл, въобще не се говориш. И затова е много триково сега тук да отличиме двама-трима играчи. Който по-скоро ти е направил впечатление, не като статистика. В интерес на истината, както казах, баяс съм. В смисъл, Кайл Хамилтън е откритие за мен тази година. Изключителен дефендър. Естествено, има какво да се говори. Но почти през целия сезон съм акцентирал върху това да гледам Рейвънс. Между другото, за първи път, обикновено Ред Зон и така нататък. Тази година повече се фокусирах да гледам, беше ми по-интересно. И заради това мога да отговоря повече с такива отговори. Между другото, интересно е, че това, което каза, нали, за губещ отбор, да, не е имало MVP, но Defensive Player of the Year, Дик Бъткъс е
една от легендите лайнбекъри на Чикаго Берс през 60-те години и мисля, че тогава сезона на Берс е с 9-1, в смисъл 1-9 или нещо подобно и той печели Defensive Player of the Year тогава. И от тази гледна точка искам сега да се прехвърля на сегашните Берс. За мене Роклан Смит като лайнбекър тази година беше нещо страхотно за гледане. В смисъл наистина... Отдавна не е в Берс. Той вече е в Рейвънс. В кое? Рейвънс. Добре, да, извинявам се, брейнфартнах малко. Откакто... Да бе, просто си го... Свързвам си го с Берс още. Няма значение. Да, наистина от Рейвънс. Гледайки го как играе, как чете играта през цялото време, имаше един плей, който ми направи много добро впечатление. Беше точно тип triple option, не се сещам срещу кой отбор. Той направи всяко едно движение, което можеше да покрие всяка една от опциите. И те са малки такива движения, които наистина трябва да го превърташ отново, за да го гледаш и да го видиш. Това е опита. Но това е опита. В смисъл, този човек той е достатъчно бърз, достатъчно живов и този отбор, който билнаха около него, както каза Марто с Кайл Хамилтън, видяхме какво направиха на Найнърс. В смисъл, този дефенс беше много труден. Пак казвам, не знам дали изкарахме големите оръжия. Там имаше, според мен, там е това, което става въпрос за това, че могат да те разкрият. Много матч не беше важен за Найнърс. В смисъл, беше важен, но не чак толкова, колкото за Рейвънс. И Найнърс по-скоро, ако има въобще такъв елемент в подготовката за матча, по-скоро казаха, окей, нека паднем, но нека не показваме, нека разкрият нещата, за които не ни пука. Тоест малко игра на... Това си е тактическа игра. В крайна сметка. Като пак, аз нямам идея на това ниво, дали съществува въобще то майндсет. Защото нали се говори всяка година, сега тия танкват, тия не знам си какво. Да, тук там сигурно ще има такива примери, но дали въобще съществува майндсета, ние сега, тук водиме трета четвърт с 25 точки, ние сега ще почнем да пускаме рън, за да избалансираме статистиката, че повече рънваме или някакви такива неща. Дали го има или ти просто казваш, окей, водим с 25 на 0, ще спестиме здравето на еди кои си играчи, но ние продължаваме да натискаме и да даваме най-доброто от себе си. Да. Много интересна тази тема. Да. Ако има как да стигнем до някакъв отговор от хора от лигата, ще много интересно. Добре, нещо, което искам да изкоментираме е, че в момента много от треньорите и като цяло от екипа на Кайл Шанахен започват да ги взимат по другите отбори. Има ли шанс да видим повече от този офенс на 49ers и в другите отбори? Просто давам пример. Кубяк го взеха като офанзивен координатор в Вашингтон? Не, кой беше? Не съм сигурен. Кубяк беше в Балтимор преди да отиде в Денвър или обратното, не съм сигурен. Излезе ми от главата. Кубяк къде отида? Googleable question. Идеята ми беше този въпрос ми беше малко по-глобален. Има ли шанс да видим в NFL повече отбори да използват този начин на офанзивна игра, както 49ers? Малко тип като Гвардиола. Нали? Всички се опитват по неговия начин, само че само той си го може истински. То се вижда това нещо. Мисъл, когато играят Рамс срещу Найнърс, аз едно гледам тренировачен матч на един отбор, който просто се разделил на две. Офенса на Рамс е много подобен на това нещо, което се играе в Найнърс. Но това вече го обяснихме, защо те са тръгнали от едно коучинг дърво, имат много подобни методи и между другото, заглеждайки се в повечето отбори, смисъл, един пример, в който не играе такъв тип офенс, Тенеси. Те не играят такъв тип офенс, но там всичко се върти около господин Дерек Хенри, който е основната част от двигателя на машината. Който и скоро няма да бъде и там даже. Сателита. Антената. Извинявам се, не е за всеки този стил на игра. По принцип, това, което ти искаш да направиш в офенса е да си изградиш офенса покрай един или двама играчи и искаш цялото това нещо, въртейки се около тях, да стане така, че да вкараш и ти твоите виждания в него и да се получи един офенс, който да върви. Сейнтс, извиняй. Кубяк отива в Сейнтс. Кубяк Сейнтс. Точно така. Въпросът ми е дали, примерно, Кар може да подкара този офенс, който до сега Кубяк е действал заедно в 49ers. Така, това вече много, много зависи от персонала, който имаш и дали има удобно да го правят това. Аз споменах за Брок Пърди какъв тип мислене има и това е само според мен. В смисъл, аз не съм никой, че да кажа как мисли Брок Пърди, но Дерек Кар за мен е също читаво QB.
Доста здраво QB, между И другото. много голяма грешка от твоите хора, че го пуснахте. И взехте... Що е Джимми Джи? И Взехме Джимми Джи. Нали? Това е една Боже. срамна история, срамна глава от историята Ма, на Чакай, Рейдърс. той е Супер Бол чемпион. Но Да. там вървим в много добра насока. Нали, аз конкретно за Рейдърс много мога да говоря, но не искам в момента. Но вървим в добра посока. Аз съм много доволен и виждам едно така добро бъдеще за отбора. Що Особено- така? Що мислиш така? Заради първо Антонио Пирс, Добре. който създаде атмосферата в този отбор. Започнахме с, мисля, че една или две победи. Махна се Макданиелс, сакнаха Джимми Джи Мгм. и стартиращо QB ни беше човек, който взехме от драфта в четвърти рунд, мисля, че, М. или нещо подобно, трети или четвърти рунд, който нямаше грам представа какво прави. Изведнъж Антонио Пирс замества главен треньор, който няма никакъв опит в това. Обаче се вижда една уникална атмосфера в отбора. Пушат си пули вътре след мачове, бият Чифс, следователно ние сме най-добрият отбор. Само да кажа, бихме Чифс, които спечелиха Супербол. Но, нали, дефанзивно имаме добри офанзивни играчи и ако в момента успеем да натиснем за драфта да вземем Джейдън Даниелс, според мен това е нашия квотербек, но естествено трябва да трейднем за поне първите два пика. Тоест ти си окей да играете с руки QB. Абсолютно, даже съм много за, защото позицията в момента на Рейдърс е такава, че не е като на останалите отбори. Тоест, ние имаме Чифс и Махомс в нашата дивизия. Тоест, ние трябва, ако искаме нещо да направим, ние трябва по някакъв начин да намерим квотербек, който да може да се противопостави, да бъде близък, не е толкова добър, не е по-добър, ами поне да бъде близък до това, което е Махомс. За да може да се противопоставим на Чифс в момента. Нали, ако бяхме в дивизията на Buccaneers и на останалите, където Buccaneers спечелиха 9-8 и минаха, нали, спечелиха си групата, окей. Там можеш да пробваш някакви други варианти. Но тук ние търсиме квотербек. Ако може този квотербек, който драфнем, да бъде евентуално толкова добър, колкото или поне малко, по-слаб от Махомс, но да може да се противопостави, малко тъпо ми звучи, колкото Махомс да Да, по принцип, дефенса на Chiefs, едно руки QB ще яде много бой от този дефенс. Разбираш ли? И това е, може би, минуса на... Онлайна не е лош. Един между ребилд не става за един драфт. Не става, да. И мисля, че в момента дефенса го оправихме. Дефенса е добър. Не е най-добрия, не е 49ers, не е Балтимор, съгласен съм, но е добър. Имаме някакви офанзивни играчи, които добре се справят. Нали, Деванте Адамс, който... Ти хубаво взимаш Деванте Адамс, обаче кой да му подаде на този човек? Няма кой да му подава. За какво го взимаш? Помисли обаче за ситуацията, в която трейдваш. Не знам кой пик са Рейдърс. 13. Представи си, че трейдваш 10 места нагоре. Абсолютно. Това ще ти струва един крак и две ръце. Да. Няма как ти да си 100% сигурен. В смисъл, прословутия трейд на Берс, не знам какво дадоха тогава. Може би поне 2 first round дадоха. Първи, втори в тази година, т.е. за миналата година, сегашната година първи, DJ Мур и още нещо беше. Представи си какво става, когато флопнеш просто. Този човек се оказва, че му липсват 3 от 12 качества, които трябва да имаш. И какво правим? Така е. Феновете идват, изяждат ти глава. Абсолютно, обаче както се казва във Вегас, поне веднъж в живота трябва да влезеш all-in. Така че отбора на Рейдърс не случайно е в Лас Вегас. Аз съм за. Наистина аз съм за, съвсем сериозно. Бих пробвал, защото в момента нямаме друга алтернатива. Другата ти вариант е да вземеш Кърк Къзенс, примерно, или най-големия ми кошмар Ръсел Уилсън, да го вземеш и след това да драфнеш, примерно, Боникс или този Макарти, който беше другия, и евентуално да се учат след него за 2 години, което според мен не е опция. Според мен имаш тук много, много важния елемент на това, че ти не бързаш. В смисъл, ти току-що си се релокирал в нов стадион. Със сигурност нямаш такъв прешер това да стане тази година. Феновете имат търпение в момента. Ти си в Новград, ти сега билдваш. Да, искаш да построиш печелиш отбор, но ти не искаш да спечелиш Супербол тази година. Да, не говоря за ти искаш. Поне да стигнем нещо да направим. Но идеята е, че давам пример с Texans. Давам пример с Texans. Те бяха толкова зле преди 2-3, не знам колко години. Направиха 1-2 трейда, перфектният трейд с Дешон. И на база на тия пикове, които се върнаха, ще ми е много интересна на таблица. 100% някъде има какво са взели за Дешон Уотсън и какво те първа ще взимат и така нататък.
И в момента ти виждаш един стабилен отбор, защото ти говориш за квотербека, говориш как ни трябва един човек, който да ни изнесе. Ама ето, следващата дискусия. Брок Пърди, ако беше на мястото на който и да е average отбор, някой 8-9 отбор, щеше да го дигне до 11 победи. В смисъл, Брок Пърди струва ли 3 победи повече на сезон, ако играе в слаб отбор, ако играе в силен отбор и така нататък. И от тази гледна точка не е ли по-окей да вземеш от 13-ти пик, дори да го трейднеш даун, ако не намираш перфектната опция, която ти трябва в момента, да вземеш един втори рунд, да вземеш още един трети рунд за това. В смисъл, примерно, от 13-ти да следеш 23-ти и да вземеш втори и трети рунд за това и да започнеш да билдваш. Да. Аз лично не съм много запознат с тази година с кой излиза от колежите, колко е силен драфт, защото това също има значение. Кога решаваш да ребилднеш, какво е поколението. Обаче не е ли по-добре да не рискуваш Оуен с един квотербек? Брок Пърди е 7-ми рунд. Мистер Ирелевант. В смисъл, нужно ли е да се набиеш, за да вземеш втория пик? Не знам, ще видим. Интересно е. Честно казвам, нали, това си е... Всеки си има мнение там по този въпрос. Абсолютно, да. Да, не знаеш как е. Нали, даже не си спомням кой беше пикнат преди Махомс в драфта. Някой квотербек беше пикнат преди това, който е някакъв траш квотербек. Мисля, че е точно пример с Берства. С Берс е пример, да. Избягаме името. Да, който нали, просто са го отминали, просто защото никой не е вярвал в него. Нали, да, аз лично вярвам, че в момента този, така съм доста по-заинтересован там за този драфт конкретно. Смятам, че има първите 3 рунда ще бъдат квотербеци и трите са уникални квотербека. Така че ще видим. В колежа са уникални квотербеци. Знам твоето мнение, Да. но ще видим. Ще видим, интересно е. Добре, да. Не, виж, тук сега аз казвайки, нали, че съм против руки квотербеците, когато излезе някой като CJ, си затварям устата. Смисъл, това е страхотен талант. Смисъл, това е атлетичност, това е хъса за победата, това е човек, който е спокоен, това е завършен квотербек и имаш елемента на изненадата, защото ти си го гледал само в колежа как бие някакви лимонски отбори от 2 дивизии по-надолу от него или някакви, които програмата им е просто такава, че футбол е там, за да привличат някакви деца като цяло, за да може да се въртат там едни схеми с пари в колежа, то там е голям ужас, но просто не е толкова силно като в НФЛ. Не е толкова Имаш и повече време да задържиш топката. Да. Което е също много важно. важно. Но другото, което е приемно в колежа, няма нито един отбор, който да играе under center quarterback. Всеки един отбор играят shotgun или pistol формации, които са с quarterback стоящ по-назад от центъра и получаващ топката там. Хубавото на това нещо е, че виждаш кога могат да дойдат да ударят и когато си quarterback стил CJ Stroud, това, което правиш просто в такава ситуация, изтегляш се напред, тичаш и край. Но той иска от сега, може би, да го изчисти това нещо от играта си, тъй като не е баш най-големия рънър, но прави го, но може би иска да го изчисти от играта си. Виждате, ти бомби хвърля. В смисъл, този човек, той има ръката да го прави това нещо, има топките да го прави това нещо, защото ти да си руки и да постигнеш всичките рекорди, които той постигна. Абсолютно, да фърляш тия бомби срещу защитници, които, между другото, ти наредиш ли си на линията на скримиджа, те всичките знаят, че си квотербек от дефенса и почват чисто вербално да те атакуват. Те искат да ти влезат в главата още преди матча, идват, бутат те, говорят ти глупости, публиката, целият стадион те хранат. Много е трудно ментално това нещо. Мисъл, никой от нас дори не може да си представи. Човек със сигурност. Той е направо текст, той е на 20 години. Да. Така че да. Супер, да, ще видим. Този драфт, според мен, самия офсизън ще бъде много интересен между другото. Наистина, както всяка година, може да очакваме нещо голямо. И това е част от шоуто, реално. Ще се върне ли Том Брейди? Не. това днес го видях в X Twitter. Нали? То кърми да фрок няма да ми вземе. Точно, да, аз го видях това. Да, нали, ще се връщаме, но нали, естествено няма се върне. Те казват, че това е догадка, че ще се връща да коментира или нещо такова. Да, мисля, че има договор за коментатор. Той си купи една част от Raiders и май ще да купи още по-голяма част сега от Raiders. Той само ходи и купува отбори. Кои бяха? Бирмингам ги купи. Ходи, искам това и си купува. Какво да прави? Има си пари, огажда си. Абсолютно. Добре, очаквания за другия сезон. Какво очаквате да видите първо от вашите отбори? Първо ти, Марто. Аз много мразя да дам прогнози за Рейвънс. Не прогнози. Какво очакваш да видиш ти? Истината е, че тази година с Харбол Монкен като офензивен координатор, който между другото свърши страшна работа.
И Макданиелс, като дефанзивен координатор, който сега го взеха за хед коуч на Сиатъл, беше много добро трио в коучинг став. Сега ще видим Зак Кор, който мисля, че е на 34 примерно или нещо такова, как ще се справи, влиза през отбора, така че дефенса няма какво толкова да се промени. Патрик Куин ще се промени, в смисъл това е промени латерално, да видим дали ще го ресайнат, какво ще се случи. Той малко започна да говори... се надяваш да го задържат? По-скоро да, в смисъл страхотно дуло. В смисъл един е first team, другия е second team. Изключително дуло, покриват си предават си нещата, както и да е, но става просто, че той започна да пуска постове от вида на Балтимор са страхотен отбор. Не е казал пожелавам им, но в Закор Балтимор намери страхотен заместник на Макданиелс. Така че очаквам там нещата да се развиват в грешната посока, но няма толкова много хора, които да напуснат. Ще е интересен драфта. Според мен GM-а на Балтимор е изключителен. В смисъл създава от нищо нещо всеки път. Ще видим как ще е драфта и проблема е колко ще е труден шеджула. Като първи играеш с Chiefs, играеш с Texans, играеш с не знам кой е. Buffalo всъщност е последния. Дивизията е не искаш. Не искаш да играеш в дивизията. 6 мача с Steelers, които всеки път излизат на кръв. Кливланд, които Дешон Уотсън няма значение. В смисъл там положението е тегаво. И Бенгалс, които тази година бяха по-слабички, ама да речем, че... Но пак, в смисъл тази дивизия, 3 от 4 се... И от тази гледна точка ти имаш 6 мача, които може си 6-0, може си 0-6. Смисъл. Да. И програмата ще е трудна. Играеш срещу всички първи отбори. От тази гледна точка очакването ми е за някакъв 5th seed. В смисъл, най-вероятно няма да вземат дивизията. Не е за друго, а просто защото ти, ако играеш 10 трудни мача, вероятността да почнеш да губиш е много по-голяма. Ти можеш да си по-добър от всеки един от тези 10 отбора, ама рано или късно ти си изморяваш. В смисъл, няма как. Ядеш и бой, да. Ядеш бой, ще видим там конкретно как ще наредят програмата и така нататък, защото това е пак още една от тия малки случайности на НФЛ, която също е супер важна, но пак очаквам много труден сезон. Ще видим Ламар дали ще успее да повтори тия неща, ще видим Добинс ще успее ли най-накрая да направи един сезон като хората. От тази гледна точка пак интересен сезон за Рейвънс и се надявам най-накрая да се стигне до момент, в който отиваш на плейофи и играеш матч, в който няма Special Teams touchdown, няма срещу Рейвънс, защото сме виждали и за Рейвънс Special Teams touchdowни. Да, така е. И виждаш един структуриран матч, в който наистина, ако ти си по-добър отбор, печелиш. Защото това сега ще прозвучи супер драматично. Състава на Рейвънс тази година е по-добър от състава на Чифс тази година. Абсолютно, аз съм съгласен с това. Така че от тази гледна точка, отбор. Това ми е очакването за Рейвънс. За лигата всичко е толкова динамично, толкова много неща. Ние ще видим колко трейда ще има на драфта, защото очаквам тази година да има повече активност. Не знам, то и другото, че на какви цени ще обявят на съответните пикове. Но е сезон, който ако има сценаристи, ще има трипит, според мен. Махомс ще му дадат четвъртата и така нататък. Ще почнат сравненията с Монтана. Ще предложили Келси на това, на Тейлър Суифт и така нататък. Нейното име не го казва. Нейното име не се казва. Забранено. Разбрах, че по българските среди се забраняват това име. Извинявам се, искрено. Ще има ли пръстен, няма ли да има пръстен? Ще има ли четвърта титла? От тази гледна точка, Канзас очевидно Анди Рид остава, няма причина там нещо да се развали. Бъфало дали Джош Алън ще стигне пак пика, който имаше. Това е в NFC. В NFC остава си Eagles. Ще ги бъде ли няма ли? По-скоро ще тръгнат надолу. Cowboys, вечния regular season фаворит. Там не очаква много. Ивчо ще каже за Найнър след малко какво очаква. Силно възможно да се повтори Супербол, между другото. Аз това е очевидно някаква 1% прогноза, ама възможно е според мен. Аз когато почнах да гледам футбол, горе-долу NFC беше доминантната страна. Там всичко, което се случваше, бяха отбори, които просто премазват и доминират. В момента не е така, защото Марто сега, докато въобще изброяваше отборите в неговата дивизия, които аз точно това се замислих, в смисъл Бенгалс, Браунс, Рейвънс,
Стилърс, хубаво, добре, нали. Стилърс говорят, че ще вземат Джастин Филдс, което ще е доста интересно. Това ще е интересно, да. Това е окей. Да. Ще е интересно, наистина. Не, има, понякога историята ни показва, че има котърбеци или въобще като цяло играчи, които малко по-късно в кариерата си и при смяна на отбор започват всъщност да играят и им допада много повече коучинга, допадат им се отборниците. Те са милион причини. Но конкретно за това, което очаквам от Niners, сега. Първо, трябва да се види какво ще се прави с парите тази година, какво ще правим с Cap Space. Не знаем кой какви пари ще иска, знаете много добре колко пари всъщност някои от топ играчите взимат в този отбор и че те не са малко. 50-100 лева на матч. И 2 бири. Сега ще видим Брок какво ще поиска като пари. Оттам може би ще трябва да се преструктурира цялата схема, но в момента в офанзивната линия ние имаме един играч, който е ветеран, много добър, ляв такъл, естествено Трент Уилямс, но и на него възрастта почва вече да си го достига. Не казвам, че не е добър. В смисъл, формата му е страхотна, много добре се държи. Да, държи. напоследък все повече и повече така пропуска мачове. Да, по различни причини. Дори между другото не са толкова injury related, нали, имаше такива спекулации. Много от причините се крият, по принцип. Точно. Когато са за здравето свързани, се крият и се дават други причини, което, нали, си е изцяло друга тема, но като цяло не си спомням точно кой матч беше, но беше наскоро, може би срещу Детройт май беше. Десният такъл, който игра тогава като стартър, той адски много прешери и сакове допусна да минат през него. Не си спомням името му дори, защото мисля, че той не беше стартър от началото на сезона, но трябва да се наблегне малко на линията, да се позаздрави. Не казвам, че е зле линията, много добре, то се видя срещу Канзас какви рънове се правиха. Нали, то не е само Макафри. Нормалният зрител, като гледа, той гледа, вижда Макафри и казва, той е страхотен. Ако нямаш тази линия отпред, реално ако Cowboys не са имали тази линия отпред 90-те години, нямаше да имат тия титли тогава. Така че, то реално и тогава в азимната линия, затова се казва The Great Wall of Dallas. Смисъл, това са хората, които просто интересно, че тяхната история също, че най-високо пикнати от тях е трети рунд. Всички другите са надолу и free agent и така нататък. Но да не се отклонявам пак от темата. Може би в секандарито ще е хубаво да се наблегне на нещо. Не знам дали в драфта ще има някой, който си заслужава за секандарито, конкретно, нали, за дефанзивните бекове, но ето и нещо интересно. Според мен Муди е малко слаб кикър. Една точка разлика се видя докъде доведе. В смисъл този екстра пойнт се видя докъде доведе. Ама и той е млад. По принцип да, но там вече и там е ментално много силно трябва да се подготвиш за всеки един матч, защото ти знаеш, че... Пак не е като кикъра на Пакърс, този Карлсън, брата на нашия човек. Но идеята е, че кикъра в НФЛ е като вратаря в футбол. Ти докато си вършиш работата като хората, никой няма те хейта, обаче когато се лакаш и край. В смисъл, до там феновете се обръщат срещу тебе, това ти идва в повече. Аз няма да забравя преди години, когато Тампа Бей дадоха с втория си пик, взеха кикър, целият този прешър му влезе на него в главата, той почна да underperforma, да изпуска кикове, съответно го сакнаха. Агуайо ли беше това? Нещо... Агуайо, мислиш? Да, нещо такова беше. Някакъв беше мексиканец такъв. За Niners очаквам попълнение в секандарите, очаквам управено офанзивната линия, за дефанзивната няма какво да коментирам, там имаме страхотни играчи. Като цяло, това, което очаквам за сезона, може би очаквам всъщност от AFC тази година Балтимор да стигнат до Супербол. Мерси. Не, наистина го виждам го да се случи, просто в някакъв момент някъде ще се подхлъзнат Чифс. Топа не може. В смисъл, наистина, ако това стане... Видяхте ли логото на до година Супербол? Не ми хареса. Така се говори вече, че е Чифс срещу Сихолкс. Как Сихолкс? Така се говори, така такива цветни жълтички работи са сложили. Не знам си колко трябва да направят. Скрипрайтерите нещо са измислили, ще видим. Да си върнат Ръсъл Уилсън, това е. Друг вариант. Нещо може и да видим. Супер, много ви благодаря, хора. Радвам се, че направихме този коментар. И вие споделяйте, харесвайте видеото, коментирайте, ако нещо не ви е харесало това, което сме казали. Преда си фокта в колектив. Да, благодаря ви много и до нови срещи!